за всички хора с напрегнат график. Става въпрос за хроничното напрежение в дъвкателните мускули и стискането на зъбите. Ние правим шини за през нощта, но искам да дам един малък работещ трик, чрез който включваме съзнанието си обратно в момента. И по този начин възвръщаме първичните си настройки, така да се каже. Фокусът е към гениалната ни телесна природна интелигентност. И за това как тя чува, вижда, усеща и се адаптира, променя се чрез вниманието ни. Това е ключовото. Зъболекар съм и живея по график и с отговорности, както много от вас ще се разпознаят. Дъвкателните мускули са брилянтна комбинация от функционалност, емоции и естетика. Психологическият режим често е: трябва да съм готов. Не мога напълно да се отпусна. Трябва да съм отзивчив. Това е напрежение без разрещане. Продължителна бдителност, която остава и се запечатва в тялото. А животът е ритъм. Вдишвам и после издишвам. Този трик го приемам като игра, с която да изненадам себе си. И резултатът е възвръщане на вдъхновението и радостта. Много е зареждащо. Отпускам се на стола, където седя, затварям очи, поемам въздух и издишайки през устата, си казвам дълго, тихо или на ум: не е нужно да държа това точно сега. 2 или 3 пъти. Не е някакъв закон, просто няколко пъти на ден. И думите са важни. Те насочват вниманието ни. Понякога го правя, докато чакам материал да се втвърди. Един миг присъствие за себе си, в своята цялостност, и се презареждате, като истинска магия е. Ако сте тихи и чувствителни към себе си, ще забележите прилива на енергия, вдъхновението и радостта, които се включват в ежедневието ви от някакво невидимо пространство. Благодаря.